съм те забравил. Трекох се от теб. Аз ще се върна. Ще изфърля от тука. Не си се променил много от ученик до сега. Мислиш, че не те познах веднага ли? Първа част на розоварна дамасцена. Кво е това дамасцена? Гюла, бе. Роза, като теб. Тази розоварна си е моя. Ясно ли е? България и Турция са най-големите на световния пазар на розово масло. Доскоро ние бяхме водеща сила. Пазарите бяха ваши, сега са наши. Един мъж не бива да бъде алчен. Ти е долу, рискаш ли? Той че самоубиваш се, брат. Питам те, искаш ли ги или да хода при съседите? Ти ми обеща! Единият вариант е връщаш ми маслото и продължаваме заедно. Вторият вариант е тръгваш за града и забравяме, че сме братя. Рано ме остави. Всички ме оставят. Съдбата и тя ме остави. Остави го, не ме пипай! Чачо, речете, спокойно, тези, спокойно. Спокойно, прибирайте да не те заключаваме, който спокойно, Чачо. Ти не се вешай, ти се намеси, ти казвам. Какво можеш да направиш? Нищо не можеш да направиш. Нищо не можеш да направиш. В коя война България изгубила толкова хора? Съвременното робство. Робство, ама с други средства. С илюзията за свобода.